tebe väčší cigár, on zniští. Šťove? Ty si izbavný. Lajknuli si mi klipa? Nemo, možda vidíš môj nov klip. Vednáge lajkni. Mola? Možda vidíš môj nov klip. Ko robí to na nebe, na to tvoj nov klip? Не знам, може да не ти хареса нещо. Окей, няма с ними. Бълзикам тебе, сложил съм ти линк в описанието. А, добре. Браво се, научил съм те на културни дейности. Да не ми ревеш после. Чекай, отивам да видя дали наистина има линк. Е, са ето. Коце, махай се от тука, ще снимаме. Айде. А, така. Дори не му казах на кво ще снимаме. Знам. Той щеше да дойде, че. Знам. Я го викни. Ще играеме, педо, искаш ли да дойдеш? То спак я бяга от тук, айде. Чао. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Гарис Мод Педо Бер. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сидите всеки ден. Също така, днес от 16.00 съм нажила в Facebook страницата ми, където ще играем GTA 5 Roleplay. Така че ако ви се гледа, може да дойдете и да се забавляваме. А сега, приятно гледане. Айде, къде си монстър? Това ли си ти малкото? Аз се скрих вече. Скрил си се. Не ми казвай, че пак ще кемпиш в съблекалните. Не, на спауна кемпа. Двете педлото съм за тези. А, на спауна? Чакай. Той изби си чапката врат на тази планета. Да, то така се прави. Ето го едното. Браво. Мъртъв ли си? Да! Как? Ми, гледам си аз едното педо и след малко някакъв ме обърна, брат. Аз чурех къде е. Браво! Страхотно начало, ебала. Наспална ли си? Монстър е. Зарових се. Ти сериозно ли? Айде. Не! Ще ми пусте ли педо? Веднъж. Аз съм педо. Разбира. Къде си? Имаш малка патка. Ще я погана. О. На монстра патен си. Къде ви тя патка въобще на това педо не знам. Еми имаш патка, брат. Откъде да знам? Е, да, брат. Ти не снимаш, ти си педо. Аз снимам, няма съм педо. Разбира се. Я да видя. Ето го! Гони момичето с патката. Уби го. Мале го, тази момиче. Как чиксо в първия път. Айде, монстре! Ела! Ела, прескочи! Ти бръс му вързал! Знаеш ли, не, мислиш ли, че няма да скочи някакъв. Аз мисля, спори мисля, че ще разбере, че се опитам да скочи. Брат, бе, тия просто от обратната им психология. Давай, убиваш го момичето, давай! Газ! Не! Къде си, бе? Ааа, тайна майна! О, не! Добре, изкарах си акъла. Често ми кажи къде си измъкна и как си измъкна. Аз знам как да използвам стич, че да бягам. Искаш ли да ме намериш? А, брат ми, здрасти. Ела на съблекалните. Че ги изям малко. Колко си убил? Четирима. Аз си в съблекалните, аз скочих отгоре и се подскачах върху тях. А, ето те. Ето те. Виждаш ли ме? Добър ден. Айде, бай! Брат, къде избяга отново, бе? По мостчето съм. Ти малък трашляк! Трашляк? Чао, монстуре, чао! Окей, стъпни ме още 20 пъти. Аз съм на тъп пърсен човек и не мога преценявам нищо в момента. И аз се разкарих, дебела си, бе. Тука са запушили пътя! Не откачалки мръсни!
Брат, тия са наредили контейнери навсякъде и изкараха ми акъла. Брат, бях на сантиметър за тебе и пръзалката ме стъкна. Не можа да скочи извън пръзалката. Имаме проблем. Да, имаш. Айде на търт пърсен как да плувам, ми кажи. Къде си, бе? Къде си? Монстър е! Брат, страх ме да не ме захапеш. Страх ме да не ме захапеш. Брат, аз няма да играя, мраза тази карта официално. А, нали ти беше любима? Да, защото бягам като от нея. Няма да играя, бе, човек, смисъл... Ти трябваше да си мъртъв, между другото. Еми да ме беше убил? Ами съжалявам, че... Мен лайк Стив ми даде 500 точки лов за тебе, мен! Аз тук правя парти са на едни рафтове. Не ми пука за твоите рафтове, аз се отказвам от тебе. Мали, какво да си... Осъм не наработи, ти ми скочи в скапаната врата, като бях точно на тебе и не те видях къде избягам. Какво съм бил? АААА! Майната ти! Чао-чао! Аз ли съм плечак, аз кусам. Е, не си сега този път, па. А, what? Май има нови скинчета? Чакай малко. Те махат едни и му ти слагат други. Да, да, хората да си харчат паричките. Гадняри. Не, не, ти ги връщат после. Да, разбира се. Чай да не са. За това си купих много скинове да си имам завинаги. Това тук е от лигата... Тази защо има диня на главата си, бе, човек. Погледни. Знаеш кое е най-тъпото? Да, им се гъзи, им диня има. Няма нови безплатни. Не, не даваш. Платен има колкото искаш, ама... Те накрая ще остава си само момиченство. Пикачу. Мали, това е много яко. Къде си ти? Тук си седа на едно място. Чай. 238 000 точки. Добре, добре. Една пета от милиона ги имаме вече. Ицу ми даре 569 точки. Браво, Пит, че си запомнил да ми даваш винаги на 69, а така. А на мен никой няма да ми даде, разбира се. Дайте и на Бай Монстъра, като го видите с тази снимка. Знам, че не казвам и забравям да го... Да ви благодаря в клиповете, хора, ама нямам чат, пък и... А, да, на него... What? Това го виждам. А, кой е това? Мръсна гадна педофилия. Къде е мечката? Аз ще хода при него, защото иначе той няма да ме хване никога. Така, ето го, този се качва нагоре. Виж ме, виж ме, виж ме за черната. Той марширува, да! Монстър, внимавай! Прети си играта. Интересно. Видя ли го? Той те пита дали си окей. Не ми не съм, аз няма как да му отговоря. Кара, черната мечка има добра стратегия. Прави се на робот. Гере го са това. Мечо е лада ти изкъпя. Педо на баня. Не забравяй да зумнеш частта, където се опитам да го прескочи. Е, разбира се. Така, перо тука ще го изкъпяме хубаво. Ама ни трябва шампуан. Момиче, дай да намерим шампуан с тебе са. Ело това буре, ще вземе ракия и ще го изкъпвам с ракия. Нали шампуан ти трябваше, ракията е за помишници, не за... Ха! Вземи! Ударих стичето, брат! Можех да го прецакам, ама той се отказа. Ка... Алелелелеле, майко, пребих се! Ама виж го бе, той брат не играе! Ела бе! Колко човека са убили? 7. Човека с най-много убийства е с 10, вау! То буквално на тази карта адски трудно да направиш убийства, затова не я харесвам. Но... А! Що го казах, бе? И разбира се, няма да бъда педо. Аз личвам, педо аз личвам, с личвам. Малка патка! Гличвам, Васе. Къде си? Някъде за тебе би трябвало да съм. Гличвам. Ма не си зад мен.
Аз глитчвам. Аз глитчвам. Как глитчваш? Оправих се ми, не знам, бъгвах нагоре-надолу. Едното левна и е друго педото. Брат! Игра, обичай ме веднъж! Знаеш от колко много време не съм бил? Хора, от колко време? Вие знаете. Може би месец? Ама то сървъра напоследък винаги е пълен и в момента има 37 човека. Майната, шансът е отвратително малък. Монстри, къде си да се крием заедно? Аз съм точно на, на предницата на педото. На предницата? Какво имаш предвид на предницата? Охо! А! Чук някой да умира близо до мен. Брат! Той черен танцор ме плаши. Този убил 14? Може би за втори път е педо? Или просто е много добър? Това момиче, що ме преследва, бе? А, той ми даде точки. Аз ти дам нещо друго. Ела така, ела. О, маха ми. И аз ще ти помахам. И аз да ни помахам. Мали! Той е с скина, дето и се клатят като... Майко мила. Даде ми 100 точки, чакай малко, брат. Аз трябва да ти плащам на тебе за тази гледка, не ти на мен. Спокойно, бавам се, хора. Мерси за точките, мен, лов за теб. Само си смени скина, че той е много надарен. И сега какво, 2 минути ще кисна. Къде си, бе, педо? Оди го намери, изяш му с ръцето, газието, дупето, всичко. Ето го, ето го. Брат, ама той не знае какво прави. И ти не знаеш какво правиш. Върти се около спауна, търси апа къта. Защото не можеш да убие други. То така се играе добре, по принцип. Търсиш апа. О, паднах. Ето го, влезе там. Най-много да излезе от там сега. И аз пак паднах. А другото нямам идея къде е. Брат, къде? А, ето го бе. Shadow Hex, Shadow Hex, Shadow Hex, Shadow Hex, Shadow Hex, Shadow Hex. Чакай, чакай. Опа! С педо на басейна, така. Чай, изгубим. Айде, му валянка. Педо? Къде си, бе? А, ето го там! Ето го там! Изяде на момиче. Ела, бе. Сладур! Не се очувайте, че ей, Сладур! На къде ще ходиш са? Към нас ли идва? Я да видя. Падна! Брат, това педо не мога да скача. Стана ми жал за него. И то да не се отдави, бе! Изчезна! Скочи във водата и не излезе повече. Къде си, бе? Айто го. Добре, изплувало е. 30 секунди. Този път ще оцелем без никакъв проблем. Няма да има карма за мен. Задето му се подигравам, че е дебел, нали? Нали бе, приятел, че е? Ти ли беше с малката патка? Кой педо беше с малката патка? Ела бе, Сладур. Ела насам, насам. А така. Това педо адекватно ли е? Ти не си адекватен обаче. А, то за мен е нищо ново. Тръгна нагоре, да. Се пуска по пързалката. Той това явно е малко педо. Още му е забавно да си играе. Вау, бай монстъра през цялото време гони мен и по някакъв начин успях да му се измъкна. Надявам се епизода да ви е харесал, ако е така не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!